научим как беше отбелязан Деня на Европа. Добър вечер, Марина. Добър вечер. В 11 часа днес, точно тук пред президентството, започна официалното честване на Деня на Европа с церемония по издигане на флага на Европейския съюз. На много места в страната имаше различни инициативи, свързани с празника. В София акцента беше в Дома на Европа, представителството на Европейската комисия и Европейския парламент в столицата. Как мина празника там? В следващия репортаж. Колко са държавите членки в Европейския съюз? Хора на всякаква възраст се възползваха от Деня на отворените врати в Дома на Европа в София. Независимо дали чрез игри или различни материали, основното беше дошлите да научат нещо повече за Европейския съюз. Човек, когато се сблъска с някакъв проблем и с някаква нужда, тогава разбира какви възможности дава Европейския съюз. Високи нива на потребителска защита, като възможност да пътуваме в Европа, да учим, да работим. Не се замисляме, че те идват с членството в Европейския съюз. Малко съм разочарована от постиженията последните, но да се надяваме. Възрастните хора винаги имат повече надежди от младите. В празника се включиха и президента Росен Плевнелиев, заместник-председателя на Европейската комисия Кристалина Георгиева, министъра на външните работи Даниел Митов и български евродепутати. Не мина и без въпроси от публиката за реформите в армията, за българското правосъдие. Крайно време е българската система на правораздаване да генерира не скандали, а резултати. И дали става въпрос за КТБ, дали става за Костинброд, дали става въпрос за подслушвания и каквото сетите, на народа му дойдоха много тези скандали и търпението е, бих казал, изчерпано. След сериозните теми президента не пропусна и възможността да се снима заедно с ученици през сградите на Европарламента и Европейската комисия, но в София. Ден на отворените врати във връзка с празника днес имаше в много европейски градове, в много европейски институции. Така беше отбелязан Деня на Европа. Празника на единството и мира на нашия континент. Марина Евгениева за честването на Деня на Европа. Благодаря ти.